Кафе от Рюдесхайм, приготвено с кафе Selection. Захарта се поставя на дъното на чаша, която е предварително затоплена. Сипва се брендито и се фламбира. Разбърква се, залива се с горещото кафе Selection и се поръсва с ванилията. Накрая отгоре се оформя качулка от сметаната и се поръсва с настърган шоколад. Кафето чудесно си подхожда с тирамису или шоколадови бонбони. Сервира се с десерти Selection по избор. Вижте необходимите продукти. Кафе от Рюдесхайм, приготвено с кафе Selection. Необходими продукти за едно кафе: една чайна чаша кафе Selection, една бучка захар, едно пакетче ванилова захар, 10 мл бренди, 10 мл разбита сметана, черен шоколад за украса.